Така ли се спи в самолета? Абсолютен траш. Ще заложа 200 лева на матча Англия-Сърбия. Той ми е написал друг адрес. Края за Саутгейт. Тотален аутсайдер. Шибаният Хари Кейн. Матчът свърши и трябваше да платим 3 пъти повече с такси, отколкото като отивахме. Което прави общо... Така ли се спи в самолета, бе, колега? Затворя тази уста, ще глътнеш нещо. Веднага след като кацнахме, бяхме супер развълнувани за матча до вечера, но преди това трябваше да презаредим. Преди малко кацнахме в Дортмунд. Първото нещо, което решихме да направим, да отидем да пинем по едно кафе, една водичка. 19 евро, 38 лева за 2 кафета и 2 води в Дортмунд. Даже не сме в център. Шпром кафето не ми изглежда много добро, няма да ви лъжа. И ще ви дам мнение като едно кафе за 15 лева горе-долу. Какъв вкус има в Германия. Ами не става за нищо. Абсолютен траш, буклук от всякъде. 98% вода, 2% кафе за 15 лева. Това получавате тук. Значи тук реално е много готино, но ако се напиеш, буквално мога да не си познаеш коя е твоята къща. Приключихме с кафето, поработихме и отидохме за обяд и се случи това. Намирам се в Дортмунд и ще заложа 200 лева на матча Англия-Сърбия. Айде, идвайте с мене. Моят залог е Англия над 1,5 гола или -1 на азиатски хендикап. Не можах да заложа в Типико, защото те не приемат нови клиенти през уикенда. Затова моят залог ще направя в B365. Най-накрая стигнахме в Airbnb-то на здраве. Защото беше скандално пътешествие и сега ще ви спорим какво пътешествие всъщност. През какво пътешествие минахме тук Германия. Станахме в 4 часа сутринта. Отидохме на летището, фанахме си полет, всичко нормално, стигаме в Дортмунд, отиваме в едно кафе. И в това кафе си пием съвсем нормално, защото имаме супер много време. Денят първо започва, то е 7-8 сутринта и направили сме си много добре плана за деня. И си говорим супер общи приказки, дооправихме някакви неща по плана. И след това, вече към обяд беше нещо. Да, тръгваме към 12 часа към центъра на града. Да. За да я обядваме. Да, към 12 отиваме към центъра на града, си фараме там един автобус до центъра, да обядваме, отиваме в ресторанта и чакаме 1 час за да ни донесат храната. Което беше добра между. Беше, да, поне беше вкусна. Беше добра, но чакаме 1 час за храната. След това решихме, че искаме да направим залог за матч Англия-Сърбия, който е след 2 часа и половина. Отиваме в Типико, опитахме се да заложим, обаче ни дава, защото уикенда не могат да правят карти на нови играчи. Ние решихме да направим клипчето, което всъщност искаме да качим за Instagram. След това имаме тук накрая в това Airbnb, но няма ключ. Отваряме Airbnb чата с човека и виждам, че той ми е написал друг адрес. И си казвам, фак, отиваме на другия адрес. Стигаме накрая до къщата. Обаче вали, почва да вали. Да, вали. И вървим 10 минути пеша. Да, 10-15 минути вървим пеша. Стигаме накрая до къщата, която е много готина. Виждаме на снимката както ни остава ключа на прозореца. Взимаме ключа и накрая си казваме, тук сме, някакво остане. Опитвам се да отключа и този ключ всъщност е за това Airbnb, което е обратно 10-15 минути пеша. Скандално, отново на дъжда, връщаме се с куфарите и най-накрая сме тук, 2 часа по-късно от предвиденото време. Искахме да отидем до фен зоната на Англия, но се забавихме прекалено много. Поне шофьорът на таксито беше пичага и ни даде прогноза. И преди да отидем на матча, сме в таксито на 18 минути от Гелзенкирхен, от фен зоната на Англия, където закъсняваме доста от плана, но ще направим някои кратки анализи за матча. На първо място смятаме, че Англия ще победи с поне 2 гола в матча. Матч ще бъде над 2,5 гола, ще бъде по-отворен, защото Сърбия е доста атакуващ отбор. Те са много слаби в защита. Смятаме, че Англия лесно ще вкарва, особено с талантите си в нападение, като Хари Кейн, Фил Фолден, Букайо Сака и така нататък. Англия не са печелили голям турнир интернационален от 1966 година. Те имат едно единствено спечелено световно първенство тогава през 66-та, нито едно европейско, нито едно световно след това. Реално това са вече на почти 60 години суша. Не знам дали с Гарет Саутгейт ще успеят да спечелят това европейско или следващото световно, но за мен лично му е време да си ходя. Това съм го споменавал вече няколко пъти. Интересно е, че говорихме с няколко фенове на Англия и те смятат, че те не харесват Саутгейт и смятат, че дори е окей Англия да не се представи добре на този турнир, за да може това да бъде вече края за Саутгейт и той да бъде махнат.
В нашата група за европейското също имаме една прогноза дългосрочна, която е Словения да завърши на последно място в групата. Не помня вече какъв е коефициента, но със сигурност 1,72 беше, мисля, че. 1,72, да. Тотален аутсайдер, със сигурност им липсва класа. Англия няма какво да я коментираме, Сърбия и Дания са по-добрите отбори при всички положения сравнение с Словения. Единствените им така по-класни играчи са Сеско, който играе в Лайпциг, и Ян Облак в Атлетико, но иначе им липсва за мен точно индивидуална класа. Пътувайки от Дортмунд към Оберхаузен, днес си говорихме с някои фенове на Сърбия и те също споделиха, че не подкрепят националния отбор, че като цяло има много качествени играчи, но те не са сработени толкова добре и там разчитат много на индивидуалностите, защото просто не се представят добре на големи турнири и не оправдават очакванията. 30 минути преди началото на матча вече сме пред стадиона, готови за сблъсъка, за който платихме 948 евро. Само 13 минути след началото на матча звездата на Реал Мадрид Белингам отбеляза: вече сме една крачка по-близо до печалбата. Броени минути по-късно Кайл Уолкър беше на сантиметри да удвои преднината на Англия. Англичаните имаха възможност да вкарат от пряк свободен удар, изпълняван от Александър Арнолд, който има 8 гола статични положения, но този път стреля в стената. Сърбите се опитваха да вземат контрол над нещата, но беше очевидно, че са далеч от класата на Англия и не успяваха да затруднят Пикфорд. Храната беше на нивото на матча, не особено добра. Докато чакахме на опашката за храна, моят колега се надуши с англичаните и отиде да му боядисат техния флаг на лицето. През второто по време Александър Арнолд отново пробва шанса си с този удар от дистанция, но сръбският вратар нямаше проблеми с спасяването. Шибаният Хари Кейн, как успя да пропуснеш това? 15 минути преди края на матча това бе последният шанс да ни излезе прогнозата. Вече бяхме загубили надежда, разочарованието беше огромно. Матчът свърши и трябваше да платим 3 пъти повече за такси, отколкото като отивахме, което прави общо 2482 лева и 96 стотинки похарчени за този матч.